8 до 10 всеки делник. Наживо. Северозапад продължава, а ние в следващите издания ще потърсим и господин Велков за неговият коментар. При мен сега на гости е Юли Петров, общински съветник от гражданската квота на БСП. Добро утро! Добро утро! Господин Петров, поканихме ви за да говорим за местната политика в общината, но няма как да не ви попитам как ще коментирате всичко това, което се случва в БСП. Добро утро още веднъж и на вашите зрители. Да ви поздравя за новото студио, много хубаво. Благодарим. Искате да коментираме думите на депутатчето, което говори преди малко. Така, доколкото четох част от неговата пресконференция, която възбуди много голям интерес в мен, но за всеки случай така информативно се запознах с нея. Момчето изрече много лъжи, първо. Второ, опитва се да манипулира мнението в самата партия. Нали, всичко това го изговаря с оговорка, че аз не съм член на БСП, но все пак съм общински съветник от техната листа и така заинтересован съм какво се случва с партията, особено с местната структура, която ми е гласувала доверие. В момента се цели да се създаде анархия в местната структура и в населените места, в селата, на членовете на БСП. Цели се господин Попов, неговата цел е създаването на тази анархия, създаването на този стрес, за да може за пореден път така да се пробуши и да се концентрира върху неговото политическо оцеляване. Интригите се изразяват в това. Постоянно се изговарят лъжи или неистини относно ситуацията в БСП Видин и, разбира се, в Общински съвет, на който и аз съм представител. Той започна още отдавна да загрява за такива подобни действия, когато започна да нарича общинските съветници треторазрядни и така нататък, което дори не си заслужава да го коментирам това нещо. Искам да напомня отново, че до сега БСП в общински съвет никога не са имали такъв резултат, т.е. 8 общински съветника и то забележете при 33-ма. В миналия мандат бяха 5 при 37, сега са 8 при 33, т.е. имаме едно надграждане близо с 90-100%, което е окей, разбира се, много хора са ни гласували доверие, за което използвам и вашия ефир, да ви благодаря. Сега, негодуването на българските, на видинските социалисти в случая се изразява в това, че господин Попов, няма да го нарича другар, господин Попов се обгради с хора, нямащи нищо общо с БСП последните 4-5 години. Сега, всички... Какви хора? Сега ще ви обясня. Това се пазеше в тайна, но той бързо беше разкрит, защото неговите действия винаги са неадекватни и стреля на посоки. И става много прозрачен. Той се заобиколи с бившия кмет на град Видин, който е известен в цяла България и половина Европа, с първия видински арестуван и отстранен от длъжност кмет. Герго Тошев Гергов е единия. И другия... Просто коментари от него, само че той ни отказа да го стои. Разбира се, ще ли откаже? Каза, че не се занимава с политика, а ние много добре видяхме, че той присъстваше. Абсолютно, това е поредната лъжа. Той е един от съорганизаторите на посещението на госпожа Корнелия Нинова. Това е първото лице. Хората от БСП страшно негодуват, защото той е емблема за провален кмет. Също така вече мине в графата вечният кандидат за кмет. Той, когато има избори, се е кандидат за нещо и все не се получат нещата при него. Второто лице е бившият председател на Общински съвет, господин Павлов Трифонов. Тези хора, не знам защо решиха, че могат да участват в един инициативен комитет в подкрепа. Знаете, че в момента има така съревнования за лидер на Българската социалистическа партия. Те организираха един инициативен комитет, в който няма лошо. Но
което така възбуди негодование. Едва ли не, вече резултата, матча е ясен. Единствено трябва да се гласува само за Корнелия Нинова, защото видите ли, Филип Попов, потопечния на Пламен Трифонов и на Герго Гергов, така е решил. Сега, много интересно, че когато господин Филип Попов обявява този инициативен комитет, така много тактично не споменава Герго Тошев Гергов и Пламен Павлов Трифонов. Той акцентира: аз съм в инициативния комитет, професор Радослав Гайдарски в инициативен комитет и много социалисти. Кои са тия много, никой не ги видя. Добре, обаче хората виждат, ето ние видяхме на предното събиране. Разбира се, че се вижда. Те дори са започнали още по-агресивна, така в кавички, кампания. Започна се да обикалят селата, да обясняват: ние сме БСП, ходят с брошури на госпожа Нинова. И това събуди много тревога. Започнах и аз да обикалям. Е така информативно. Все пак аз имам гласоподаватели в тези населени места и от тази партия. Разговарях с тези, ми се обадиха, искаха разговор с мен, среща. Аз отидох, видях се с тях, обясних им за какво става въпрос. Те бързо разбраха, че тук се готви поредното, как да кажа така на жаргон, поредната врътка. С тези си действия хората заподозряха, че се опитва да се направи партия в партия, така наречена паралелна партия. Тоест, Герго Гергов е кандидат от партия Атака. Той два пъти се явява на местни избори срещу БСП. Да. Сега изведнъж стана големи социалисти, както виждате, абсолютно лъжи, че няма нищо общо с това нещо. Така, Пламен Трифонов е общински съветник от партия Атака в момента. Да. Изведнъж той се оказа, че е един много добър социалист, което също не отговаря на истината. Тоест ние виждаме само едни декларации тук. Ние така, ние така. На теория, на практика правят се други неща. Добре, защо стига до това прехвърляне от партия в партия и защо стига до разцеплението в БСП Видин? Виждаме, всеки се насъсква срещу всеки, така да се каже. Едно... Силно казано да има разцепление в БСП. Както казах преди малко, ходяки на тези срещи, аз виждам, че БСП Видин е в кондиция. БСП, членовете и управите, така, хората на длъжност, не им знам точно структурите, примерно окръжни председатели, местни председатели и така нататък на населени места, виждам, че хората са много сплотени, уважават си общински ръководители и областта, нали, в лицето на Димитър Велков, и нещата са окей. Но да, но тези отстрани така се опитват да... Има много разбирателство от страна на господин Велков, това, което се случва и виждаме. Вижте, на разбирателството, доколкото съм така страничен наблюдател, се изразява в това. Имаше един запис, който изтече. На практика Филип Попов го намразиха в община Видин и въобще видинското БСП. Тоест говоря за социалиста, не за ръководството. Ръководството не взима отношение, си наблюдава. Повече информация ще ви даде самия Димитър Велков, ако ви гостува. Те се опитват, както казах и преди малко, опитват се да, как да кажа, да откъснат от част от членовете на БСП, точно с тези това промиване на мозъци, ходене по места и обясняват: ние сме добрите, този е лош и така нататък. Защо го намразиха Филип Попов? Защото изтече един запис, когато той така като на едни избори каза, че ще скапе цялата видинска организация, ако трябва, тези остатъци и така нататък, някакви такива много странни изречения, ако не се гласува за него. Тоест преференциално, да не се гласува с преференции, защото да се усети, че може би няма да събере достатъчно гласове, за да се напъха отново в парламент. Защото той освен това да прави, нямам информация да обе да прави нещо друго. На този запис ясно се чуваше, както казах, че ще скапе той, ще скапе оня, и така доста заплашително чукаше по масата и по там бюро, или не знам точно какво е било. И от тогава
настроението срещу него не са добри. Това мисля, че стана преди около 2-3 години нещо такова. Мисля, че на последните така парламентарни, кога бяха преди 3 години и половина. Защото тогава си спомняме много стоване отново на госпожа Корнелия Нинова и журналистите от Видин зададоха този въпрос за конкретния случай, който ви обяснявате. И не получихме коментар. Разбира се, няма да получите коментар. Той е потопечен на Корнелия Нинова, така че той изпълня каквото се каже. Сега също ми прави впечатление не само на мен. Той заблуждава госпожа Корнелия Нинова, че тук се разпада партията, че не са окей нещата, което абсолютно отговаря на истината. И за съжаление, Корнелия Нинова, която беше във Видин, беше поканена официално да присъства на... официално да дойде в щаба на партията, да се види с ръководството и така нататък. Там да се проведе срещата с нейната предизборна, така да кажем, кампания. И какво се случи? Тя категорично отказа поради ангажимент, поет към организаторите Филип Попов, Герго Гергов и Пламен Трифонов в художествената галерия. Ето случва така, че тя отказва на БСП Видин, а отива с хора, които са от друга партия. Точно така. Точно така. Около тях гравитират членове на партия Атака, кандидати на партия, общински съветници от Атака. Извинявам се, трябва да прекъснем за реклама и се връщаме отново, продължаваме разговора. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. На живо.